Намираме се в местността Джанавара, недалеч от квартала Спарихово. Тук преди 90 години са направени разкопки от братя Шкорпил и е открита една от най-интересните раннохристиянски църкви. А тук по-късно е погребан и Хермен Шкорпил, а това е и неговия паметник. Градата има уникален план не само за България, но за Балканите. Тя е еднокорабна, с вътрешна апсида и атриум с колонада. Дълга е 31 метра, широка 28 метра, а стените са дебели 2 метра и половина. Стените са градени от дялани камъни и тухли, споени с хоросан. При направените разкопки на братя Шкорпил е разкрит мраморен амвон, под който се е намирала зидена гробница. Тук е бил погребан възрастен мъж, вероятно ктитора на църквата. До него е имало мощи на неизвестен светец. Те са поставени в дървени ковчежи и увити в сърмена тъкан. До олтара археолозите са разкрили тайник, в който са се намирали 3 мощни хранилници – мраморна, сребърна и златна. Същите са поставени една в друга. В момента се намират и могат да се видят в археологическия музей Варна. Подовете на централния кораб, олтара и кръщелната са били покрити с мозаични плочи, а на останалите помещения с богати многоцветни мозайки. Мотивът е брашлянови клонки, изображени са също и стерилизирани вази с акантова зеленина. От тях излизат преплетени лози с листа и гроздови, които са многоцветни. В момента тези подови мозайки се намират в специална зала на археологическия музей в град Варна. При най-новите разкрития, които са направени през юли и август 2009 година, е открито мраморно тяло от кръст с дължина 30 см. От начина на изработка на това тяло се съди, че то е било поставено някъде високо в църквата, тъй като знаем, че през 5 и 6 век църквата е забранявала поставянето на кръстни знаци на пода. Новите разкопки са правени през юли и август 2009 година под ръководството на археолог Александър Минчев. Разкритите манастирски стени доказват, че действително тук е имало църква и голям манастирски комплекс, най-вероятно строен от сирийски преселници. За това говорят намерени надписи, в които се вижда, че цели фамилии са се преселили от Сирия в Одесус поради благоприятните условия на живот и търговия в този град. Тъй като има различие между тяхната религия и тази на официалната църква, най-вероятно за това този комплекс е изнесен извън чертите на град Одесус. Доказано е с абсолютна точност, че действително тук е имало манастир през 6 век. Този манастир обаче е разрушен при голямото аварско-славянско нашествие на Балканите през 586 година. Стените на манастира са били доразрушени от строежа на турска наблюдателна кула през 19 век. Наред с всички тези разкрития са намерили и други костени предмети, фрагменти от керамични вази, но най-интересно от всички е една бронзова фибула с надпис «Свети Мина». Това е светец, който е бил особено точен през 4-6 век. Разкопките ще продължат и през следващите години.